Готово. Смаля ли се накрая? Айде, пробър. Готови? Готови, гледам там. Уау! Гледай, къде си. Бах ти лънче беше това. Къде отиде, бе? Къде отиде? Аз нищо не разбрах. Това как се изстреля? Никой не е виждал вече. Аз бях най-голям къс. Гледай сега къде ще падне. Да, бе. Ще падне ли това? Гонка, ходи да търси. Първата космическа ракета българска. Гонка, ходи. Ходи да търси. Кажи ми, не съм ли конструктор? Абе си, ама... Не съм ли конструктор? Ама не си намерил ракетата. Мой да не се отворил. Не, аз видях да се отворен. Добре. Тогава търси, ходи търси. Ай, ставай малко. Стига уява ти гроза, ставай да търси. Не, ходи търси нататък. Айде, толкова сте видео. Моля те. Ти да изеш гроза.